Okay, I'll explain for the people at home. But need a plate. So you put a little bit. Да го пусна ли? It's already going. You put tobacco. Кой е композитор и кой е автор на текста? Така. You put the filter. Автора на песента Д. Спасов. Текста на Христо Недялков. Така. Това Христо Недялков е диригента на детския радиохор. Да. Академик. And then you put the paper. Научи се. Ленче, да пушите цигарки, бе. Едно време горе имаше такъв. You roll the paper in. You lick it. Аз знам къде изчезна това горе. You roll it in a few times. Так. Айде, реди. Това е от коли известна. Айде, бе, тигара. Вуаля! Браво! И така е. И малко кочинка. А можело и по-голяма цигара да прави. Така ми казах.